в отбора на България за мъже в отборното изпитание в Солун. Яник има интересно родословие. Баща му е жетем фламенко. Той има изключителни постижения в конкурипика. Той е спечелил 7 от най-значимите международни гран-прита в света, в Амстердам, в Барселона, в Валенсия. И категорично и Велин със сигурност може да потвърди също, че този кон е изключително качествен за прескачане на препятствия на такива нива. Да. Тя се крати. Това е смело решение, но правилно. Виждате коня каква сила прилага. Да, има сила. Яник е много качествен кон. Те се развиват двамата с Елиза малко от по-ниско ниво, сега качват нивото нагоре и мисля, че имат много потенциал още и за по-високи, дори за по-сложни паркури. Елиза тази година очаква европейски шампионат, който те първа предстои. Всеки един паркур до тогава и дава все повече и повече опит. И самочувствие. Да. Разбира се, самочувствие. Елиза язим много коне, много се труди. Ето, тя го направи добре тук. Направи добре тази връзка. Ето вече... Чист паркур. Имаме бараж. В контролното време имаме бараж. Елиза Чолакова с